Thank you.
Тайм-аут за гостинския тренер, 38 минута, 27 от 13 за екипата от Делчево. Thank you.
се много от другата.
Thank you.
Субтитры сделал DimaTorzok.
Thank you.
Корнер за другите. Па гледам, не баш. И публика, чим нема се даде. Се са наши гледам. Thank you.
pobjede na domaćini na kometarki, 38-29 ubedljiva pobjeda na denot na rodendenot na trenerot Belkov i na klubot. Заслужена победа за делчевските кадетки.